Драстичен ръст на варицела отчитат здравните власти в Монтанско. 432 са регистрираните случаи от началото на годината в региона, като спрямо миналата година те са били 229. Повече обаче ще научим сега от Биляна Борисова. Биляна, здравей! Здравейте! 37 са новите случаи на заразени с варицела за изминалата седмица. Предимно деца от 1 до 14 годишна възраст. Най-малкото заразено дете, т.е. бебе, е новородено на 1 месец, а най-възрастният на 46 години. 8 души са хоспитализирани от началото на годината с заразени с варицела в област Монтана. Но подробностите ще научим от доктор Красимир Манасиев. Всъщност, докторе, какво показва вашата статистика? Колко от вашите пациенти от началото на годината са заразени с варицела? До този момент заразените и разболели се в моята практика са 45 човека, като най-малкото ми пациентче в моята практика е 9-месечно бебе, най-възрастният е 12-годишно дете. Тоест възрастта, в която се появяват заразяването и разболяването от варицела зостер, според литературни данни между 3 годишна, 9 до 12 годишна възраст. Това е най-честата възрастова група, обхваната от това най-често вирусно заболяване, което се причинява от вируса, от херпеса вируса. И това са за сега нещата. Характерното за тази шарка, наречена още едра шарка, лещанка или казано по народному баба шарка, е, че тя има дълъг инкубационен период. Инкубационният период е между 7-14 до 21 дни. Дните, в които може да бъдете заразени 1-2 дни, които се характеризира този период с температура, обща отпадналост, липса на апетит, главоболие. Т.е. една клинична картина, характерна за една настинка. След втория ден започват образуването на обривни единици, които се изразяват по тялото, по торса, по лицето, шията, окосмената част на главата. Това са най-често места, където се получават леко зачервяване, което може да е като охапано, някой да го помисля, че е охапано от някакъв вид насекомо. След няколко часа започва надигането над кожата и след това запълването на тази обривна единица с течност, която е бистра, с кехлибарен цвят, наречена везикула. Фактически, когато е в този стадий, шарката е заболелият е най-заразен, защото той може да инфектира околните не само по въздушно капков път, но и с течността, в която има заразени микроорганизми и може да се получи директно заразяване на околните. Най-честите места за заразяване, това са детските ясли, детските градини, т.е. местата, където има най-много деца и най-близък контакт, училищата и семействата, в които има вече болен. Трябва внимание да се обърне на малките, на бебетата по 6 месечна възраст, тъй като те имат недостатъчно изграден имунен отговор и заразяването с варицела е опасно за тяхното здраве. Също така и бременните жени са е опасно за тях да контактуват с болни от варицела, защото може да окаже сериозно въздействие върху плода. Ваксина препоръчвате ли? Има ли някой, който си е поставил? При по-възрастните ли се препоръчва всъщност? Защото знаем, че при по-възрастните по-трудно преминава. На този етап в нашата страна има ваксина, но тя трябва да бъде закупена и ние ще поставим безплатно. Имаше предложение 2020 година по национална програма да се премине към безплатно имунизиране по желание на деца и по-възрастни хора, които са с специфични заболявания, които водят до отслабване на имунната защита. По този начин с ваксината, която може да поставиме, намаляваме страничните и намаляваме страничните ефекти от ваксината върху здравето на заразените хора.
Добре, благодаря ви. Лора, само да допълня, че и моето дете от вчера, групата му е под карантина. Има дете заболяло с варицела. Казват лекарите, и да допълня и доктор Манасиев, че пролета е най-често. Има много заразени с варицела. След това отслабва. Вижда се по всяко време през годината, но сега пролета е сезона на тази шарка. Да го имаме предвид на вниманието на всички родители и деца. Сега от